Денят на живо започва. Здравейте, аз съм Наделина Анева. Днес ми гостува президентът от 2002 до 2012 година Георги Първанов. По-късно ще говоря с енергийния експерт Иван Хиновски. Интересни събеседници, останете с нас. Казвам здравейте и добре дошли на господин Георги Първанов. Добър ден, благодаря ви. Господин Първанов, да започнем с конституционните промени. ГЕРБ СДС, Продължаваме промяната, Демократична България и ДПС се опитват да направят един общ проект. Днес президентът Румен Радев коментира тази заявка за конституционни промени. Нека първо чуем какво каза той. Първо аз виждам, че проектът за промени в конституцията е юридически неграмотен и политически порочен. И това се вижда както от конституционалистите, така и от гражданите. След едно много дълго подгряване на публиката за предстоящи чудодейни промени в правосъдната система, за предстояща, подчертавам, правосъдна реформа, обществото ни очакваше да види работещи решения, така че да водят към повече справедливост и отчетност, към по-малко политизация на съдебната система, към повече предвидимост и по-бързо съдопроизводство. Вместо това ни се сервира най-изненадващо национално разделение, атака срещу местната власт, президентската институция, отнемане на права, изборни права. Също така и погазване на основополагащи принципи за баланс между властите и според мен една открита заявка за превземане на съдебната власт. Атака срещу президентската институция и местната власт. Какъв е вашият прочит, господин Първан? Първо бих искал да кажа, че без съмнение елементи на съдебна реформа с в сферата на конституцията са необходими. Макар че ние сме правили 5, ако не ме лъже паметта, 3 от които промени се случиха по мое време, във времето, когато бях президент. Но аз изненадох от това, че видях изсипани в проекта, като в своего рода яхния или мишмаш, всякакви идеи, странни, ненавременни и предизвикащи политическо напрежение. Ако се върна на въпроса ви, да, там има видим стремеж да се пипнат правомощията на президентската институция. Оттам, ако отидем да се урежат и някои от правата на кметовете, макар че кметовете са, може би, най-стабилната власт в сферата на институциите. И не само мандатите искат да ограничат, но днес чухме Бойко Борисов, това да е, който каже, не приема. Само който не познава колко трудно да се намери качествен, добър, работещ кмет, не само в малките населени места, но и в по-големите, може да си позволи подобна мярка. Така че, очевидно, тези неща трябва да се изчистят своевременно, ако искат да върват напред в така наречената конституционна реформа. Какво е вашето становище за премахването на института служебен кабинет? Признавам, че за мен е неочаквано и съмнително от гледна точка на крайния ефект. Хайде да си представяме за какво става дума. Един кабинет, който се е провалил, който може би дори ще бъде бламиран при вот на недоверие, трябва да бъде оставен той да прави изборите. В това число и с някои вътрешни министри, които да отговарят за провеждането на изборите, които видяхме как правят самия механизъм и реално изпълнението на изборния процес. Това, според мен, е очевидно атака срещу президента, но, както се казва, не бива заради мръсната вода да изхвърляме и легена. Сега, действащия кабинет ще остане като служебен, но президента трябва да подпише указа. Ами ако не го подпише, тогава какво се става? Питайте авторите тази идея. За мен наистина съмнителна тази идея. Някой мимоходом я е прикачил към проекта, само и само да уязвят държавния глава. Аз съм бил критичен към президента Радев, когато това е било необходимо, но с такива хватки не си струва да разбъркваме
политическата система и отношенията между институциите. Казахте, че ви прилича малко на миш-маш заявените предложения. А там има заявки за промяна за съдебна реформа, промяна на Висшия съдебен съвет, разделянето му изцяло на два състава на съдийски и прокурорски, но има и заявка за промяна на националния празник. Кажете по едната и по другата тема. Какво мислите? Аз се въздържам да коментирам чисто съдебните въпроси, правосъдните. Там има експерти, които много добре се изказват по темата, убедително, сдържано. Но що се отнася до националния празник, тук ми е стихията, мога да кажа, аз съм все пак историк от десетилетия насам. Мога да обоснова значението и на 3 март, и на 24 май. Мисля, че това положение, което имаме от десетилетия насам, трябва да остане. Не бива да разбутваме нещата, защото вижте, 24 май е много красив, духовен, силен, емоционално зареден празник, но 3 март е символ на началото на възраждането на българската държавност. В повечето европейски страни обикновено националният празник е свързан с държавността. Както това не е просто освобождението на България. Това не е просто Сан-Стефанския идеал, който, впрочем, ние сякаш сме позабравили с какви очаквания е бил натоварен, но непосредствено след 3 март се създава българската конституция. Същата тази Русия, които искат да уязвят за пореден път, ни дарява белгийският тип конституция. Не императорската руска конституция, а белгийската. Ако щете, дори и с герба и с Съединението прави силата, това са неща, които ние заимстваме от княжество Белгия. Веднага след това се създава българската армия, МВР, съдебната власт. Всичко създава се една нова, модерна българска държава. И нека това да го помним, защото сега управляващите ще минат и ще отминат, ще дойдат други и не искам непрекъснато да сменяме националния си празник, защото това е лош знак за лоша национална политическа култура. Днес се чуха гласове, че може би трябва да се изчака още малко да се дискутира тази тема. Трябва ли с референдум българите да се произнесат кой да е националния празник? Аз не изключвам и такъв въпрос, макар че на този етап поне не бива да хвърляме хората в това тързание и в този тежък дебат. Както се каза малко грубо, всичкото мара в тасала, ние имаме толкова много проблеми, икономически, социални, дипломатически, че да започваме един дебат, който в момента ни идва повече, аз не бих препоръчал. Сега, сайта Миротворец, украински сайт, в който има хиляди имена на хора, които са обявени за врагове на каузата на Украина. Службите бяха извикани в парламента, парламентарната комисия за контрол на службите, докладваха резултатите от проверката. Вас информираха ли ви? Вие също сте в този черен списък. Аз бях поканен и ми беше предложена дори охрана. Аз отклоних, разбира се, защото не мога да си позволя аз да бъда охраняемо лице, при положение, че професор Иво Христов, Велислава Дърева и други ваши колеги не са и не бива да бъдат охранявани. Кой ви предложи охрана? От НСО ли? Да. Но не, това е важно. За мен е чест да бъда там редом с Хенри Кисинджер, който за мен е единица мярка за световен миротворец, да използвам неудачното наименование на този сайт. И разбира се с българските колеги, част от които изброих. Но не мога да кажа какво са обсъждали службите. Не съм се интересувал. Във всеки случай, когато на тези служби им виси
заплахата от проекто закон, с който да разбутат нещата. Знаете, такива анонси бяха направени в началото на това управление. Опасявам се, че ще докладват това, което се очаква от тях. Но да кажа нещо друго. Искате да кажете, че могат да спестят някои реални рискове ли? Искам да кажа, че ще правят това, което им каже примерно министъра на войната, а за него мога да се досетя какво би препоръчал. Вие чувствате ли се застрашен от това, че името ви е в този сайт? Не ме интересува. Да ви кажа откровено, мен ме интересува друго. И ще използвам повода, че съм при вас, да кажа. Аз съм просто в потрес от сделката, която направиха нашите управляващи, като харизаха двата ядрени реактора от Белене при една почти готова основа, при една добра перспектива да се построи тази ядрена централа. Тя, впрочем, трябваше да бъде готова 14-та година, но знам, че се водеха преговори от предишните правителства това да стане с френско участие. Самите французи да го построят, не с руснаците, както някои се опасяват. А вместо това ние го даряваме на украинците, защото аз не знам и мисля, че няма реална финансова схема, която да ни обещати. Това не е най-важно. Не и казват, че ще го платят парите, които сме дали, ще си ги получим. Да, нещо се говори за през Брюксел, колко и как, и това не е важно. Ние имаме най-готовото място за построяването на такава ядрена централа. Във всеки случай много по-голяма готовност имам, отколкото Украина. Защото там нещата стоят много плачевно, но това си е тяхна работа. Най-важното обаче, политическото измерение. Чух един колега от управляващото мнозинство да казва: вижте, ние сме обявени за враждебна страна, затова ние не можем да строим с руски реактори. Питам, ако ние сме враждебна страна, то Украина каква е? Една воюваща страна, има ли повече аргументи да строи ядрена централа? С една дума, ако трябва да кажа, беше произнесена окончателно смъртна присъда на българската ядрена енергетика, което ни обрича в енергийно отношение. Господин Първанов, тук е момента да ви попитам, а защо не беше изградена по-рано? Не носят ли вина и тези, които трябваше да ускорят този процес? Аз честно съм казвал, че вина за непостояването на АЕЦ Белене, на Южен поток, който го похарчихме също, и той стана турски, ние се радваме и на него, и на единия милиард от Азербайджан. Вина за това носят, ако се налъжа, броил съм ги до 6 правителства, включително и служебни, които забавиха преговорите, забавиха действията и в крайна сметка нещата не се получиха. Добре, със следващия ми събеседник също ще говорим за енергетика и за тези реактори. Пьотър Толстой, заместник-председател на Руската дума, направи едно много скандално изказване и ще ви помоля да го коментирате. Днес имаше декларация от парламентарната трибуна на Продължаваме промяната Демократична България. Те искат службите да кажат. Той каза, че Черноморието вече е почти руска територия. Българското Черноморие е руска територия и че има руските граждани са като едни спящи клетки, които могат да бъдат активирани, цитирам по памет. Вижте, господин Толстой не за първи път се изказва по отношение на България и за съжаление почти винаги провокативно. Той е един откровен провокатор спрямо България. Независимо дали имал повод или не толкова. И понеже почти по същото време чух някои наши сънародници да се изказват, дали по негов адрес или просто така, аз се сещам за едно интервю, което даде колегата Соломон Паси. То огледалния образ на Толстой. Ето, наличието на такива политици от едната и от другата страна създават много напрежение, което е абсолютно излишно и което хората, народите на двете страни, категорично не желаят. И все пак
Застрашена ли е България? Това е заместник-председател на Руската дума. Аз пак казвам, той не е за първи път прави подобни декларации, отправя подобни заплахи. Няма. Според мен, от това, което аз разполагам с информация, няма заплаха за България и нека да не я търсим там, където я няма. А защо според вас той прави тези провокации? Той е говорител на някаква част от руското общество ли, която иска да напада България? Не, не. В момента не вярвам някой да иска да напада България. Не име до нас казано. Освен това, знаете ли, аз съм го казал в началото на войната. Аз бях за това на втория ден да се приключи с военните действия, да се направи един бърз марш към преговори за примирие и мир. Но това не се случи. Но аз си оставам привърженик на един такъв ход, на едно такова развитие на събитията. Ние нямаме работа в тази война. Това е моя позиция категорична. Така както съм бил против войната в Югославия. Ние сме добри, солидарни съюзници в рамките на НАТО и Европейския съюз, но когато става дума за нашите съседи, много моля да бъдем въздържани, защото ние ще останем да живеем с тях още във веки веков, надявам се. Господин Първанов, тревожи ли ви? Как коментирате това изострящо се напрежение между държавния глава Румен Радев и правителството, съответно управляващото мнозинство? Това опасно ли е за националната несигурност в такъв момент, в който се води война недалеч от нас? Това е опасно за националното развитие. В момента не мога да преценя за сигурността какво влияние има. Със сигурност по някакъв начин влияе. Но не е добре. Аз от месеци наред, а може би от много по-дълъг период, не съм чул позитивни реплики между двете страни на Дундуков. Нескромно ще напомня времето, когато аз бях президент. Тогава имахме един много активен диалог с премиера Сакскобургготски. На две седмици се виждахме, обсъждахме актуалните проблеми на деня. Мина това време, после, разбира се, по времето на Тройната коалиция имах конструктивни отношения с управляващите, но дори и с Бойко Борисов, колкото и да спорихме, импичмент имаше по мой адрес, но на другия ден, след като пропадна импичмента, ние си дигнахме телефона и казахме, правим консултативен съвет по темата за членството ни в Европейския съюз. И съветът стана много позитивен, много конструктивен. Всъщност, сега се сещам, че много давна не е имало консултативен съвет по национална сигурност. Не, той не знам дали трябва да има, защото смисъл от този орган има, когато той произвежда, не, той не може да произвежда нещо задължително, но поне позиции, някакви препоръки, които да са конструктивни. Ако всеки път той ще ражда скандали, нови и нови, и ще се карат и вътре, като излязат на фонтана, то тогава сигналите са по-скоро негативни. И по някакъв начин, отлагайки провеждането му, по-скоро да се мисли за един нов законопроект в по-спокойно време, който да даде повече правомощи на консултативния съвет да решава реалните проблеми, а не само да ги обсъжда. Добре. Република Северна Македония. Вчера тяхната конституционна комисия с много така голяма неохота пусна този проект. Разреши го. Но смятате ли, че ще направят тези поправки? Тоест, дали ще съберат две трети в зала? И дали това е добре за нас? Да ни запишат като един от 12-те народи в Република Северна Македония? Дали е добре? Защо не? Но това е необходимото, но недостатъчно условие, ако трябва да използвам израз на математиците. Може би ще мине. Ако има един по-силен натиск върху опозицията, може и да се промъкне един такъв законопроект, но вие сама посочихте
12 етноса са в списъка. Какво печелим ние? Разбира се, има там 1300 или колко бяха наши сънародници, които са се декларирали, че са с българско самосъзнание, които ще получат някакви минимални права. Но аз питам, признаваме ли, че загубихме битката за историята? А загубихме ли я? Загубихме я. Ние от тук нататъка ще спорим много повече, уви, и много по-ожесточено с нашите братия от Скопие, за това какъв е Гоце Делчев или Даме Груев, за това чие е Илинденското въстание, така че ние се връщаме на изходната точка. Сега има годишнина от Илинденско-Преображенското въстание, май няма да има съвместни чествания. Не съм чула поне. Да ви призная, сигурно няма да има, но ако мога да споделя една лична болка, аз не бях поканен на нашето лично честване, на българското честване, въпреки че 30 години се занимавам с македонската проблематика, въпреки че за 100 годишната направихме най-значимото, най-внушителното честване, но нещата се променят, забавя се. А защо не бяхте поканени? Организаторите трябва да отговорят. Говорите за конференцията в Софийския университет, да, голямото, да, за това става, събитие. Не бяхте поканени? Не. И това е ваша болка? Има си хаз да не. Когато си се занимава цял живот с това, когато има какво да кажеш, това е въпроса. Окей, сигурно има други нови, по-актуални автори. Нека да чуем тяхната дума. И накрая изкушавам се да ви попитам, наближават местни избори. Ще има ли общ кандидат Левицата? Трябва ли да има? Не се ли бавят? Трябва да има. По този въпрос няма спор, когато става дума за София особено, защото един успех в София би било голям пробив за Левицата и връщане в мача, ако трябва така жаргонно да се излезе. Водят се активни разговори между софийските, столичните организации на Левицата. Може би сме близо до едно общо решение. Оптимист сте, че това може Оптимист да се случи. Интересно. Ще видим имаме силен кандидат. Ваня Григорова, добър кандидат ли е? Много добър кандидат. Смятате, че е дошло време да БСП, Левицата да влезе в мача и дясна София да избере един ляв социален кандидат? Крайно време. Много отдавна чакаме този момент, но не е само заради София. Пак казвам, това е заради промяната в Левицата като цяло. Не само БСП, които са доминиращата сила и които трябва да теглят промяната, но и АБВ, Левицата като цяло, новата коалиция, която направихме, и редица други формации могат да бъдат много полезни в тази битка. Добре. Много ви благодаря за това гостуване. Ще ви очаквам отново. Аз ви благодаря.